Papa. Papa. Eda. O barbet sana sen. Thank you.
Cristiano atende. Стой там, там стой. А, как он спит? Yes. Там, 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 там. Айде. Не може, не може. А. Днешното надиграване най-добре се представиха в първа възрастова група. На трето място Селин и Хави. На второ място Армин и Еслем. И на първо място Ханде и Берен. На втора възрастова група над 10 години. На трето място Петя и Веселина. На второ място Тани и Еси. И на първо място Ивана и... За да се превърне празникът в веселие, ви каня на едно дълго великденско хоро. Аз и организаторите ви желаем